Здравейте на всички кибици, тук с мен е Ендер Ръбъла. Здрасти. И сега си покажем двойната кандидатура. И добре. Ела бе. Така, това е тук първата къща. Както виждате. Е тук долу. Така, сега ще ви покажем и отвътре. Отвори вратата, бе. И ето, тук вътре е специален хом за Дик. Тата бе ме махам. И да, това е първата къща. Така. Тук продължаваме с втората. Ето тук коридорчето за към нея. Ето как изглежда коридорчето, между другото. И самата къща. Чум. Така ете от тук. И сега влизаме вътре. Искам само да кажа, че всичко сме го правили заедно. Така, ето тук коридорче. Доста дълго. Още тук ще е само за украса. В стаите няма нищо. Но ето, може да видите все пак какво има. Ето такова. Как се е получило. Другата е също като първата. Така направо излизам от тук. Тук има един доста голям дик. Малко възбуден. Са, тук е финалната къща. Ето както виждате, така ще ви покажа дизайна. Ето как е, тук отстрани, покрив. Да, направо са влизаме. Ето тук вътре има ендер честове, в които няма нищо. Ето тук как е. И да, точно това е от нашата кандидатура, нали? Да, Еми, да, сега ела тук да при тази фермата, къде ти я направи. Да завършим клипа как се трябва. така, Ник, това е специално от мен. Житен дар. Ето, Много красиво. Лично за мен. Така лесо, угощите. без да искам леко смачках малко житния дар, но нищо. Се поправи се да възстанови. И така, ела тук до мен сега, да завършим. Така. И това беше нашата кандидатура, да ни приемете. И чао!